категорична от всяка една гледна точка победа срещу Черноморец Балчик миналия кръг. 4 на 0 от Гочев. Емануил Манев или Тодор Гочев, който ще стигне първи от топката. Емануил Манев е много бърз. Валентин Йосков го подкрепя. Емануил Манев играе сам. Завършващо движение. Удар с левия крак. В 32-та минута Несемер можеше да поведе с ейчващия удар. Възползва се той от грешката на Тодор Гочев. После не успя Гочев да се реабилитира и да спре. Тази на Тодор Колев преди малко. Даниел Георгиев. Хубаво видя. Той пробива на Тони Тасев с глава и ето го гола. Той е във вратата на Несемер в 33-та минута, във втори пореден двубой. Тони Тасев бележи. Тасев обаче не избърка. Прекрасно подаване от десния фланг на левия и с глава, плунжирайки, Тони Тасев засече. Хубавия пас, отправен от Даниел Георгиев. В тази зона Пюшки. Удар на Апостолов! И за малко Ивайло Василев. На Царско село. Другите фаворити за топ 3. Губа точки. Дали сега пък Валентин Йосков ще направи така, че Монтана да загуби две, т.е. да не спечели. Обърна се. Бълджийски спечели Югов удар за своя тим. 4 минути добавени. Те текат. Едната почти ще изтече около изпълнението на този Югов удар. А пък и Ферраро Спасов има право на още една смяна. Затова след малко възможност за втори гол. Сергей Георгиев бе близо до това да реши всичко в този мач. Спасяване на Мартин Димитров. Ето как в добавеното време Монтана можеше да удари за втори път. Галин Димов с глава. Али към Грозев. Грозев с глава. И дуспа за Несемер в добавеното време. Бе отсъдена за игра с ръка. Трайо Грозев отклони с глава, поиска игра с ръка. Малко се позабави, като че ли Радослав Гидженов, главния съдя, но пък даде тази дуспа в полза на Несебър. И да видим сега в дълбоко в добавеното време дали ще успеят да изравнят. Имаше ли дуспа? Да видим. Посегна с ръка Тодор Колев. Разбира се, играта го увлече, иначе бихме го характеризирали като необмислено действие. И това... Удар и гол! Един на един! Не Станислав, а Николай Костов. В четвъртата минута на добаваното време късна драма бележи двубоя край морето, определен за да се разви ситуацията около гола на Тони Тасев. Тогава Емануил Манев пропусна и малко след това Тони Тасев кара за Монтана. Тук пък действията бяха в обратна посока. Сергей Георгиев бе неутрализиран от вратаря Мартин Димитров.